Какво става? Снимаш ли видео? Снима. До сега снима ли? Мисля, че да. Ми ако не си снимала... Кога ти кажа? Всичкото е налято с вода. Всичкото. Пръстът е пред обективите. Не. С другата ръка хвани. И тука. И тука. То отишло и нататък. И тук е пълно с вода. О, Боже! И тук е пълничко с вода. Това е една чкафовете ни в момента. Ужас! Ужас! Давай още парцали. Давай още парцали. Давай, това тук е дьол. Това тук е отгоре, понеже... Ужас. Снимаш ли какво падало от парцала? Да. Ужас. Мръсни българи, мръсни. Герберасти, мръсни. Да веба мамичката, аз на вас децата си погребете да му, ей! Това е за поредна година течове в нашия апартамент и стават все по-зле и все по-зле. Мръсни българци насрани, герберасти мръсни. Майка ви да иба! Аз се чудя одеве минавам, кой ми капи на главата, ме! Ужас! Ужас! Ще взема парцала за земя, дето е за под. Чакай, да видя какво мога да обира още на шкафовете, защото майстора много е къде ти правил шкафовете, отгоре е в долното. Това е само дървена рамка, а отгоре, отвътре от към шкафовете е шпърплата, отгоре е рамка, която прави де-факто... Тава. Тава. Да, Ужас. разбрах. Ужас някакъв. Ужас. Боже, България. Боже, България. Това е България. България е това. Дьолови, течови, герберасти, помаци, селени евреи. Това е. Нищо друго в България няма вече. Нищо. Ужас. Ужас. Сега този клип го качваме в YouTube и им пращам поредната честитка на тия педераси от Министерски съвет и от регионалното Министерство на регионално развитие и ДНСК, дет не взеха никакви мерки срещу тия под нас, които отрязаха нощите стени. Ужас! Абсолютен ужас! Сега ще сложим още хавли малко, тук да оберем малко каквото се е събрало. И дали да донеса? Да. Спирам видеото тогава. Спирай. Или го вземи там горе да се... Чакай, дай ми на мен видеото, да им покажа на тия мръсни, бокуци мръсни. Да ви еба, мамичката, аз на вас. Всичкото това беше пълно с вода, майка ви да еба. И от тук отгоре ми тече вода на мен. И оттам също. От тук също. Това са течове от години, които не се отстранят.
нито от домоуправа, нито от виновните съседи. Ето, това всичкото тече вода. Това всичкото беше пълно допреди 2 минути с вода. Маминката ви мръсна, гербераска мръсна. Букуци мръсни. Вашата майка дева. Това всичкото е вода. Вода, която ми тече на мен в апартамента. Мамичките ви дева, това са течове от години. От години, които възникнаха в резултат на рязането и нерегламентирането на нощните стени под мен. Вижте, това са течови. Течови, персистиращи и всяка зима се обострят и стават все по-зле. И герберастите си дъти само крадат парички. Мамичката им гербава мръсна дева. Всичките децата си погребете да на мамичката ви дева. Всичките!